Ден на отворени врати организира музея на мозайките в Девня на 15 юни. Всеки желащ ще може да разгледа интересната и обновена експозиция от 10 до 16 часа. Поводът е рождения ден на културната институция, която навършва 38 години. Музеят е открит на 15 юни 1986 година. Той е изграден върху останките на огромна, късно антична римска постройка с изключително красиви мозайки, като тази с горгоната медуза и до днес е символ на музея. В разцвета на Марцианопол сградата е заемала площ на цял град квартал над 1400 квадратни метра и е разполагала с над 20 жилищни стопански складови помещения, голяма част от които са били богато украсени. Три от намерените мозайки са представени в музея така, както са били открити, а останалите след преминаване на консервация и частична реставрация са изложени в експозицията. Посетителите могат да разгледат още много артефакти, открити при проучванията на Марцианопол, включително ювелирни златни накити, колекцията от златни монети Солиди от времето на император Теодоси II, предмети от бита на жителите на античния град. През тази година експозицията е обогатена и с витрина, в която са показани находки от края на втори или началото на трети век, открити преди повече от 30 години. Те са част от гробен инвентар на влиятелен жител на града, вероятно с тракийски происход. Представени са и най-интересните находки от археологическите проучвания от 2023 година.